Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, и добре дошли в предаването Божия служител. Мястото, където заедно с изключителни личности, посветили живота си на Господа, търсим вдъхновение, насърчение и духовна мъдрост. В това предаване имаме честа да посрещаме специални гости, Божии служители, които със своята всеотдайност, вяра и служение са се превърнали в жив пример за истинско християнско призвание. Те носят в себе си уникални истории, уроци, свидетелства, които могат да ни насърчат и укрепят в нашия път с Бога. Тук се потапяме в тяхните разкази. Чуваме за предизвикателствата и радостите в тяхното служение, за моментите на духовно израстване и за това как Бог действа чрез тях, за да промени животи, да извърши волята си и да изгражда царството си. Всеки от тях носи своята светлина и своя принос в Божието дело и аз искам да разберем, че трябва да сме благодарни, че можем да бъдем част от техният духовен и житейски път. Нека заедно да черпим от мъдростта и опита на тези вдъхновяващи личности, да се учим от тяхната вярност и смирение и да открием как можем да приложим техния пример в нашия живот. Божиите служители са хора. Те не са ангели, но хора, които са посветили живота си на Бог и носят с лекота, тежестта и радостите на църквата и хората в нея. Днес отново имам един специален гост. Човек, който познавам отдавна и наблюдавам отдалече, но чувствам много близко в своето сърце. Защото това, което ни свързва, е не само вярата в Христос, но и желанието да му служим и самото служение. И така, нека заедно с вас, уважаеми телевизионни зрители, да приветстваме с добре дошъл в Божият служител, моя специален гост, пастор Филип Рашев, който е пастор на църква на Пълното Евангелие в София. Благодаря много. Благодаря за поканата. Когато на времето чух, че има църкви на Пълното Евангелие, бях доста млад. Да. И чух това от един известен Божий служител, който беше служител на Пълното Евангелие в бизнес средите. Да. Демос Шекарян. Да. И основател на Full Gospel Businessman Fellowship International. И се запитах, добре, ние половината Евангелие ли проповядваме? Но наистина за тези, които ни слушат, е важно да разберат какво означава църква на Пълното Евангелие. Да, благодаря много за въпроса. Въпросът е изключително актуален и често ми го задават. Също така, доста пъти имаме шеги, като си говорим с отделните служители, пастори. Те казват, абе, само ти ли проповядваш Пълното Евангелие в България? Ние не проповядваме ли, казва Пълното Евангелие? И аз казвам, бе, всеки сам ще отговаря за себе си. Но истината е, че този термин, Пълното Евангелие, така започва да се появява около 18 век, когато едно движение, което се счита за пуританско движение, би го казал, където хората искат да имат всичко, което казва Новия Завет. Някой път има движения, които говорят за светостта, за чистотата и казват, ако ние наблягаме на чистотата и на светостта, не можем да имаме нищо харизматично, не може да имаме нищо свръхестествено. А от другата страна пък има движения, които казват, ние наблягаме на чудеса, ние наблягаме на знамения,
но след като сме такива, не може да сме святи и не може да наблягаме на ученичеството. Но когато този термин се появява пълно Евангелие, той говори за това, че някой може да бъде свят, може да говори за ученичество и в същото време дарбите на Святия Дух могат да се проявяват, може да има харизматичност, може да има проявления, изцеления, чудеса, знамения, но разбира се, чистота в цялото служение. Това е много важно да се знае. Ние не сме просто хора, които говорят за чудеса, говорят за знамения, но не говорим за ученичество и не говорим за святост. Напротив, точно това включва пълното Евангелие. Чистотата, истината, но и харизматичността и движението на Святия Дух. Това беше важно да се чуе. Да. Когато говорим за последователи на Христос, когато говорим за вярващи в Христос, приемащи Неговата велика жертва на кръста, ние не можем да игнорираме светостта. Да. Тя е следствие на всичко това. Отделяне от този свят, тръгване с Христос. И той каза, който от вас не носи кръста си. Да, не вземе кръста си, не се отрече от себе си, не вземе кръста си и не ме последва, той казва, не е достоен за Божието царство. Абсолютно. Но нека да не плашим нашите телевизионни зрители с... Отделянето е абсолютна част от християнството. Ние се отделяме от светското, но не се отделяме от този свят. Ние се отделяме за Бога. И когато се отделим за Бога, аз вярвам, че Той може да излива върху нас от присъствието си, от духа си и каквато врата отвори пред нас, ние да минем. Точно така е. Точно така е. Но аз започвам с въпросите, които касаят Божият служител. Божий служител, как разбираш първо това понятие? Божия служител? Да, Божий служител. Да, Божий служител в Новия Завет, бих казал, така разсъждавайки на глас, че много от християните са наречени царство от свещеници. Но истината е, че има някои хора, които имат специален призив в техния живот да посветят изцяло живота си на Господа. Разбира се, всички ние сме един вид свещеници, християни, които да сме на работните си места, било то в завода, било то в таксито, било то навънка, но някъде там има един специален призив от Господа, който слиза върху хора, където Бог вижда сърцето на човека, вижда неговата решителност, вижда готовността му да се посвети на неговото дело, въпреки носенето на кръста, което споменахме преди малко, и е готов да преодолее трудностите, за да може да продължи в плана и намеренията на Господа. Така че някъде там мисля, че Божия служител е един определен човек, върху който тежи Божието помазание и Бог го използва, за да може изцяло да работи за него. Това беше едно добро определение, според мен. Как се случиха нещата с твоето призвание? Първо, как повярва в Бога, така съвсем штрихирано, ако можем да споделиш? Моето обръщане към Господа не беше много лесно. Определено не беше много лесно. Може би около 12-13 годишна възраст, когато бях много млад, започнах да се занимавам с неправилни неща и с доста далечни на Евангелието и на Библията дейности. Около 16-17 години започнах да се занимавам с организирана престъпност, пране на пари, икономически измами. На 18 години ме обявиха за национално издирване от икономическа полиция. И все неприятни неща. И някъде там в живота си разбрах, че пътя ми не отива към добро място. Срещнах се с мои приятели, които бяхме заедно в света и те започнаха да говорят за вяра в Бога. И някъде там един от тия хора каза, ти вярваш ли, че дядо ти е маймуна? И това за мен беше крайно странно изказване. Обидно. Обидно дори лекичко, защото дядо ми е професор, той е хирург. Така че казвам, не, той сигурно не е маймуна. Той каза, трябва да дойдеш в църквата. И това звучи много странно, така да ти кажат Евангелието по този начин. Но аз реших да отида да видя какво е това църква. И влезнах в една зала, беше много странно, аз очаквах някакви хора, които да са на червени килимчета, да се молят обърнати на изток. Нещо е такова си представях за евангелска църква. Но там имаше млади хора, имаше живот, говореха си един с друг. И малко след няколко седмици ме поканиха да отида в една голяма зала, където се провеждаше неделното богослужение. И там
Божия служител, който беше там, главният пастор, каза една реплика, която много ме заинтригува. Каза, Бог ми каза. Първата мисъл, която много ме притесни на тази реплика, беше, че този човек чува гласове. Си казвам, ако някой говори на Господа, той се моли и аз го разбирам това нещо. Обаче, ако Бог ти отговаря, нещо не е наред с тебе, чуваш някакви странни гласове. Започнах да говоря с хората, които бяха около мен. Да, наистина. Те казаха, да, наистина Бог говори и иска да комуникира с хората и иска ти да чуваш Неговия глас. И аз казах, добре, как да стане? Искам и аз да чуя Неговия глас. Искам да съм от тия, които чуват гласа ми. Така трябва да се молиш. И аз казвам, ама аз викам, не искам аз да говоря на Него, искам Той да говори на мен. И те казват, виж, за да може Той да говори на тебе, трябва и ти да говориш на Него. И аз казвам, добре. Хванах един мой приятел и в продължение на няколко месеца се затворихме в една стая и 5-6 часа на ден се молихме. Момчета на 19 години, затворени в една стая, по 5-6 часа на ден се молихме. Първите 2 месеца, месеци нещо, бяха много странни. Молитвите ни бяха крайно небиблейски. Прощавахме греховете на Господа. Боже, прости ни греховете и ние прощаваме на Тебе за всичко, което си ни направил. Всякакви такива странни изкази и говорени. Обаче, след един момент, Божието присъствие започна да слиза в стаята. Неговото осезаемо присъствие започна да слиза в стаята до такава степен, че всички стари мисли, мисли за престъпност, мисли за измама, мисли за светщина, говорене, неправилно говорене, всякакви такива груби неща, които Бог не харесваше, започнаха да излизат от нашето сърце, от нашия ум и започна да гори огън вътре в нас. Започна да гори огън за служение, започна да гори огън за това да бъдем в полза на хората, да посвета живота си на Исус Христос. И всичко изчезна в това време на молитва. Само за няколко месеца живота ми беше тотално сменен. Не исках да мисля нищо за старото и да вървя напред само в това, което Бог има за мен. Ако има хора, които се интересуват как Бог трансформира човешки сърца, ти си един от примерите в това. И след като прие Христос за свой личен спасител, какво се случи, че тръгна в посока не само да вярваш в Него и да ходиш така на църква, но да разшириш своето служение там. Да. И как стана, как усети призванието. Това е важното в нашето призвание, в нашето предаване да споделим. В това интензивно време на молитва, изключително приближаване към Господа, Неговото присъствие в стаята, където бяхме, то започва да разпала вътре в тебе огън. И този огън, както говорят пророците, както и говорят много, сигурен съм другите Божии служители, които са били гости на това предаване, той започва да те движи да правиш нещо. То започва да те кара да правиш нещо. Вътре в мене се зародиха няколко... За Бога. За Бога, да. Вътре в мене се зародиха няколко желания. Едното беше да помагам на бедни, вдовици и сираци, на всички уния, които са угнетени, на всички уния, които по някакъв начин страдат. Аз крещеше вътре в мене това нещо. Трябва да помагаме на хората в нужда. Второто нещо, което се случи в мене, беше да се разшири царството. По някакъв начин да порасне царството. Името на Исус да бъде издигнато. Когато си в такава интензивна духовна инициатива и търсене на Господа, изведнъж твоите духовни очи започват да се отварят за реалностите около тебе. До сега си бил на някакво място, виждаш плакати, които не са правилни, виждаш реклами, които не ти правят впечатление, виждаш бедни, куци, виждаш хора, които са невярващи и не ти прави особено впечатление. Но когато ти се отворят духовните очи, ти забелязваш страданието на хората. Забелязваш Божието сърце как страда за онези, за които Той е платил цена. Христос е платил цена не за под 1% платени християни българи в България, нали, които са новородени. Христос е платил цената за много българи. Христос е платил цената за много хора, които все още са далече от Него. И ти започваш да виждаш болката на Божието сърце за тези хора. Веднага исках да участвам в служение. То просто гореше в мене. Отидох при моя пастор, казах, искам да правя нещо, искам да говоря на хора, искам да проповядвам. Той каза, ти се покая преди няколко седмици, почна да идваш на църква преди няколко месеца. Как така искаш да говориш? Викам, искам да правя нещо, дай ми да говоря, да правя нещо. И това
този огън започна да ме разпава. И колкото повече се включвах, колкото повече работех за това, което ми даваше моя пастор и това, което обикалях на различни места, за да мога да служа, то още повече гореше и още повече разпалваше този огън. Така че заради това време, заради отворените врати, които имах чрез църквата, чрез това, което Господ правеше пред мене, аз се посветих не само да вярвам и да ходя на църква, но да служа на Исус, да служа в Неговата църква, да служа в Неговото царство и да виждам името на Исус да бъде прославено на света. А какво стана с твоите среди, от които ти излезе? Бог по чудотворен начин не остави да имам досие в полицията. Имах разговор с един от хората, които ме извика от икономическа полиция. И той започва да ме пита за трансферите, за отделните дейности, които бяхме правили незаконно. Аз точно тогава бях тръгнал да се моля, и казвам, вижте, господине, на нов път съм вече. Тръгнал съм да живея по различен начин. Вярвам, че Бог иска да направи нещо в моя живот. Човека ме чу, може и да е имал досег до сега с подобни хора и той каза, слушай, затварям досието, няма да имаш никакво досие, но ако още един път каза те хвана в това нещо, ще ти напише и старите провинения, които имаше. Казах, няма повече. Така че прекъснах с тези връзки. Когато се посветиш на Бога, Бог е много добър в това да отдели неправилните неща от тебе и да докара до тебе правилните неща, правилните врати, правилните партньори и правилните взаимоотношения. И разкажи малко подробности за твоя път като служител, за да стигнем до местото, където си сега. Да. Когато 2002-2003 година този огън се запали вътре в мене, не ме интересуваше образование, не ме интересуваше светска кариера, нищо не ме интересуваше. Единственото, което исках, беше служение и да познавам повече Господа. Затова веднага, в който завърших средното си образование, исках да се запиша, да уча висше образование, но за Бога, нещо свързано за Бога. Така че веднага намерих богословско училище в София, записах се в да уча, но преди да се запиша да уча, трябваше да има изпит, кандидат-студентски изпит. Точно това беше деня, когато заедно с всичките мои ученици от средното училище беше бала. Така че аз избрах да нямам бал, заедно с всички останали, но да отида там на тези кандидат-студентски изпити и да уча за Бога. Така че първите 2-3 години прекарах в интензивно обучение, богословско образование, които да ме надградят чисто интелектуално относно моето служение напред в моя живот. 2005 година, заради моето желание да благовествам и да споделям Христос, ме поканиха в една инициатива, наречена Филма Исус. Филма Исус беше една голяма кампания, която 2005-2006 година беше така много голяма в България. Обикалях села, градове, прожектирахме филма, говорихме за Исус Христос навсякъде. Турски махали, ромски махали, където имаше място да опънем някакъв екран, ние го дигахме, за да говорим на хората за Господа. Имал съм случки, от които филма прекъсва на половината, технически проблем, лентата спира или DVD-то спира, прекъсваш и започваш да разказваш историята на филма, останалата част. Започваш да говориш на хората. Разбира се, накрая имаше молитва за покаяние. Такива невероятни специални моменти. Излизаш пред хора, 2000 души, 3000 души. Помня веднъж, говорех на едни хора от една каруца в един ромски квартал. Обаче хората много идват, гладни и жадни за Господа, искат да слушат. Качих се на един балкон, обаче те продължават да идват. Качих се отгоре на покрива на една къща и от покрива с един микрофон, с една колона активна, проповядвах на хората за Исус. Невероятно нещо е да видиш 1000-1500 души, как са си дигнали ръцете и повтарят молитва на покаяние след тебе. Толкова чудесен и толкова невероятен момент. 2007 година, в това интензивно време на благовестие, останах в молитва за период от време заедно с хора, които бяха около мене. В това време за молитва чух глас от Господа, който ми казваше, какво ще стане, ако двама човека се съберат заедно да се молят? Аз казвам, какво ще стане ми? Ще е хубаво. Твоето слово казва, че където двама или трима са събрани в мое име, аз съм там помежду тях. След това обаче чух друг въпрос. Какво ще стане, ако двама служители от отделни църкви се съберат да се молят заедно? Моят отговор беше, това не може да стане. Моят отговор беше, това не може да стане, защото покрай кампанията на Филма Исус трябваше да говоря с толкова много служители от отделни градове и беше много трудно
съработничеството. Беше много трудно да се съберат заедно. И си казвам, Господи, това не може да стане. След това видях една картина на много хора, които се молят заедно на едно място. Вътре в мен разбрах, че Бог искаше да организирам един ден на обща молитва в страната, където хора да се съберат заедно и да се молят и да търсят лицето на Господа. Разбира се, всички знаем онзи стих от 2 Летопис 7.14. Ако моят народ, който се нарича с моето име, смири себе си и се помоли. И това беше лозунга, който сложихме на молитвения ден. Започнах да обикалям по села, градове, да събирам служители, да се молят заедно. Първия ден, който беше на 31 май 2008 година, очаквах, че ще дойдат и ще се съберат общо в цялата страна около 1000 души. Това ми беше голямото очакване. Обаче пасторите казаха, и ние ще се включим, и ние ще се включим, и ние ще се включим. За 10 дена имахме 27 000 души, които се молеха в един ден. 27 000 души от цялата страна, които се молеха. Тази молитвена инициатива продължи за няколко години. 2012 година моят пастор ме повика и каза, време е да влезеш в официално служение. И ме ръкоположи за пастир, където за няколко години бях помощник пастир в църквата, където 2000, може би 16-17 година започна в мене да се появява този призив за самостоятелно служение. Говорих с моят пастир, говорих с други хора и те казаха, време ти е да започнеш това нещо. Така че 2017-18 година аз, жена ми и едно куче и двама приятели започвахме да се събираме на домашна група и така стана началото на Църква на Пълното Евангелие София. Винаги съм казвал, че ние не бива да пренебрегваме малките начала, защото началото може да е малко, но ние уповаваме в един велик Бог, един огромен Бог. И неговите планове никак не са малки. Той не може да бъде сравняван с помислите на човека, с плановете на човека. И той каза, моите помисли не са като вашите помисли. Моите планове са много по-високо от човешките планове. Така че ти започна домашна група, която се яви началото на църквата на Пълното Евангелие. Защо така хубаво ми става, когато чуя за Пълното Евангелие? Защото си човек на Пълното Евангелие. Да. Обичаш светостта, обичаш ученичеството, но обичаш и проявленията на Светия Дух. Има толкова много неща, които ние задължително трябва да преживеем, ако искрено обичаме Бога. Разкажи ни сега в момента какво е положението с църквата на Пълното Евангелие. Тя все още в нашето съзнание не се е появила чрез твоите разкази. Сега сме в една малка домашна група, в която има едно куче и няколко човека. Да. Аз, жена ми, заедно с още двама мои близки приятели, които работехме заедно и събирахме се на общение, хапвахме си, говорихме си. В един момент се присъедини брата на едно от момичетата, на момичето, което беше там. Брати се съедини. След това съпругата на брати имаше проблем с едно дете, едно от техните деца. И аз казах, дай да отидем да се молим. Отидохме в болницата, положихме ръка и Бог чудотворно го възстанови за няколко часа. А те месеци преди това не можеха да намерят какъв е проблема с детето. Просто за няколко часа Господ го предигна това детенце. И по този начин съзнанието и сърцата на тези родители бяха докоснати и те решиха да дойдат на нашата домашна група. Последствие се включиха още двама от техните родители и всъщност ние станахме 7 души. Огромната цифра от 7 души. 3, после 7. Да. Ние бяхме 3, после 4, така че станахме станахме 7. И в това време продължение може би на 6-7 месеца, 8 месеца се събирахме по домовете, по къщите, говорихме, молихме се. Изведнъж някои хора казаха и ние ще дойдем. И така нашата група около 9, 10, 11 човека реши, че е готова за неделно богослужение. Решихме, че сме готови за неделно богослужение. Намерихме една заличка в София, започнахме да се събираме там.
Истината е, че не беше лесно. Истината е, че не беше лесно. Имаше много трудности, но вътре в мене Бог беше изваял по такъв начин една такова доверие в Господа, че Бог може да направи нещо следствие на молитва, следствие на моята връзка с Него. Започнахме да се молим, Бог започна да добавя нови хора. Станахме 10, 12, 13 души. В началото пускахме хвалени от YouTube. И в този момент течаха реклами от време на време. Ние се покланяме и слизат реклами по време на хвалението от YouTube. Не беше много приятно. Спирахме ги, пускахме ги наново. Казвам, трябва да се молим. Трябва да се молим за някой, който да дойде. И в продължение на 2 месеца молитва си казвам, Господи, прати някой. Изведнъж, докато се молех, се сетих за един мой приятел, който е известен музикант в България, казва се пастор Сашо Младенов. Обадих му се по телефона, казвам, дай ми някой, който може да държи китара. Някой, който просто може да държи китара. Аз ще пускам зад него музика, просто някой, който може да държи китара. Той ми предложи 1-2 имена, но след 2 седмици ми се обади и каза, аз ще дойда. Викам, как ти ще дойдеш, бе, човек? Викам, ти си имаш служение, ти си имаш църква и така нататък. Така не, аз ще дойда ти помогна. Дойде и да имаш Сашо Младенов за хвалител е невероятна привилегия. Той е пълен с любовта на Господа, пълен с Неговата благодат. И когато свири, някакси хората могат да се покланят. Събуждам се сутрин, ти си до мен. И ето започва нов чуден ден. От небето. Издигам ръце, почвам да пея. Аз плача, аз се смея, коснат от милост, нежност и страст от небето. Издигни ръце и пи, и аз пея от тебе. Кажи, жаден, има ли жадни? Живот, любов, сила. Мир, има ли някой? Умея за тебе, да те познава. Баща, кажи Син и Святи Дух. И започвам да пея. Любовта му е вечна. Бог е добър. Любовта му е вечна. Бог е... Започнаха други хора да стъпват в служение. Той се обърна към моята съпруга след 2 месеца и каза: ей ти, ела тук на сцената. Тя никога не беше пяла, никога не беше имала общо с музиката. Качи се до него, започна да пее и започна да се оформя един екип за хваление. След няколко месеца Господ повика пастор Сашо да започне собствено служение, така че вече беше оформен един екип, който в последствие се допълни. Следствие на молитвата в момента имаме един от най-помазаните, според мен лично, екипи за хваление в България. И това не са мои думи. Това са думи на хора, които са идвали да ги слушат и те казват, те просто се покланят на Господа. Те се покланят на Господа. Пишат нови песни. Цялата църква е в един постоянен синхрон с Божието действие, когато те пеят и свират на Господа. Отробство Израил. По-ромен той те чака и скърби. Но где Синът на Бога се яви? Ела,
чуй при тебе, Израил. Nas бъди, ела душите ни развесели. Бог започна да прибавя нови хора. И за съжаление, точно когато църквата започна да расте, дойде COVID вълната. Изведнъж затваряне от всякъде, не можехме да се събираме. Градовете бяха затворени. Не беше лесно. Тъкмо да преживеем тази COVID вълна, стана земетресението в Турция. Ние, понеже сме много социално ангажирани, започнахме да помагаме, да пращаме помощи там. Тъкмо се възстановихме от това нещо. Войната в Украйна стана. Сметките в България и в София се дигнаха много. Живота беше труден. Но през цялото време ние винаги сме били активна единица в помагане на хората в София и по време на молитва, търсене на Господа, правене, което е правилното нещо, Бог започна да благославя. Църквата започна да расте, започнахме да имаме нови домашни групи. Бог ни благослови да си купим сградата, в която бяхме, което беше голямо благословение. По време на трудности ние бяхме едни от хората, които не спирахме да бъдем до хората, да благовестваме, да раздаваме хранителни продукти, да раздаваме маски. Какво ли не раздавахме? В същото време миналата година успяхме да направим един ремонт на нашата зала, която да се разшири с детски стаи, офиси, помещението ни стана 2 пъти по-голямо. Така че сега имаме около 80-90 души, които редовно идват на богослужение. Преди месец отворихме втора църква към църква на Пълното Евангелие. Само за 5 недели от 10 станаха на 65 души, които растат в това второ служение. Така че за мен е радост да виждам как Божието дело расте навсякъде, където има хора, които да се свързват със Святия Дух и с Исус Христос. Аз се радвам да чуя всички тези неща, заедно с нашите телевизионни зрители, които са много. Сякаш тая зала е препълнена с хора. Аз чувствам тяхния интерес, чувствам тяхната любов, която придружава нашия разговор. И ние се стараем да ги насърчим. Искам да ми кажеш, ти вече спомена, но кое беше най-голямото предизвикателство по този път? Имаше така формулирано в съзнанието си най-трудният момент, който трябваше да прескочиш. Тя не е бил само един, но... Да. Един от... Не един, а може би нещо, което все още се сблъсквам, това е, понеже аз обичам хората, искам да съм с хората, винаги гледам да подкрепям, да помагам. Често съм адвокат, счетоводител, пастор, душегрижител, помагач, какъв ли не. Обичам да съм с хората, обичам да съм близко до хората. Хората ми имат телефона, могат да звънят. Но някой път моята близост с хората някак си не ми играе много добра роля в живота, защото аз давам, инвестирам и в един момент човека просто си тръгва. И е много тъжно, когато видиш хора, в които много време си инвестирал, много време си дал, да те предават в един момент. И това са много трудни моменти. По време на COVID-кризата, малка църква като нас, започваща, през седмица имах 2 погребения на едни от най-близките ми хора, което беше много трудно. Хора, с които започнахме, трябваше да ги погреба. Водачи на група трябваше да ги погреба. Само в началото на църквата, в време, в което COVID вълната беше много силна, време, в което ние имахме страшна нужда от помощ, беше времето, в което трябваше през седмица да съм на гробищата, да погребам хора от нашата църква, с които сме започнали служение. Много тегави моменти. И това са, може би, едни от по-трудните моменти, които виждам назад във времето. Съпругата ти,
каква роля играе в служението на Божия служител Филип Рашев? Аз ще шегувам някой път, като казвам, че ако спасението беше заради делата ни, тя ще да го заслужи само защото е женена за мене. Често казвам това нещо. Но истината е, че тя играе ключова роля във всяко нещо. Тя е там до хората, тя е винаги готова да подкрепи, винаги е готова да насърчи, винаги е готова да изслуша, винаги е готова да се помоли за някой човек. Едно от важните моменти, когато развиваме служението, е, че хората много говорят за думата баланс. Нали, казват, трябва да балансираш между семейния живот и между служението. Това, което аз съм открил, е, че баланса при мен не работи. Работи сезонността. Има сезон, в който ти трябва интензивно да работиш за служението. Интензивно трябва да си до хората, градиш църква, служения, домашни групи, евангелизации, хваление, детски служения, социална дейност. И не може да балансираш тогава. Но има време, в което тези служения започват да се градят, да се самоиздържат. И тогава е сезона, в който отново трябва да бъдеш в дома, да бъдеш до съпругата си, да бъдеш до семейството. Така че бих казал, че тя е успяла винаги да разпознае тези сезони в нашия живот и да подкрепя, без значение дали се намираме в този сезон на служение, интензивност или в сезона, който е семейен и където аз трябва да бъда по-близко до нея. Коя е най-така отявлената, за най-личната подкрепа, библейска подкрепа за твоето развитие, за преодоляване на трудностите? Кое е твоето знаме? Като хора ли или като... Не, говоря за... Духовен живот ли? Говоря за библейски пасажи, които те укрепяват в пътя. Много библейски пасажи има, които ме насърчават, но едно от нещата, които винаги използвам като кладенец за сила, това е молитвата. Това е молитвата. Много пасажи има, които хората могат да си четат, като примерно да кажем, полагайте ръце на болни и те ще оздравяват. Но хората полагат ръце на болни и те не оздравяват. Но когато ти се включиш в потока на Святия Дух, в молитвата, Бог започва да прави отделни пасажи реалност в твоя живот. И ти започваш да ги виждаш по различен начин. И ако Святия Дух не докосне, не съживи тези стихове в твоя живот, колкото и да ги минаваш, те ще бъдат буква, те ще бъдат дума. Но в момента, в който оставиш Святия Дух да ги съживи, да ги направи реалност в твоя живот, ти започваш да видиш и плодовете от тези неща. Така че едно от нещата, които винаги ме е давало да пия и да се напоя и да продължа, е било личната ми връзка с Исус Христос. Личната ми връзка с Исус. В молитва ние в България сме свикнали да представяме само нуждите си. Не говоря за посветените сериозно хора, които познават силата на молитвата. Хора се обаждат по телефона, хора идват на събрания, хора ме срещат. Всеки иска да се молим за него. Даже и в края на нашето предаване ти ще се помолиш за тези хора и нека Бог да ти подскаже как да адресираш тази молитва. Защото е доста сложно. Толкова многообразие има в нуждите на хората. Но молитвата, аз зная, че не можеш да бъдеш Божий служител, истински, пълноценен, без да имаш молитвен живот. И кажи ми как се подготвяш и кое ти говори за социални дейности, за благотворителност, за други неща, но как ти се подготвяш за Божието Слово, което основно се очаква от Божият служител в църквата? Много хубав въпрос, понеже в нашата църква има млади служители, които растат в тази област и много пъти казват, пасторе, този пасаж е интересен, тази тема е актуална, тези събития в момента говорят за тема, която може да адресираме.
Дори в момента около великденските празници много хора си избират теми, които са свързани с тези пасажи. Лично аз не правя така. Лично аз започвам да се моля и чакам Бог да пусне някаква дума, да пусне някакъв стих, да пусне нещо, което по някакъв начин да е рема слово. Не просто дума. Откровение. Да, някакво откровение. Не просто някаква дума, някакъв пасаж, който да направим някаква експозиторна проповед и да кажем, ето това са истините, които да изкараме от този пасаж, но да е някаква рема, да е някакво слово, което да ме задвижи, да загори вътре в мене. И когато то загори вътре в мене, аз започвам да го изследвам библейски, започвам да го преценявам. За мен е много интересна историята също, да видя къде, по какъв начин Бог се е движил чрез Божии служители. И когато това рема слово влезе вътре в мене, аз започвам да го слагам на някакъв вид хартия или на някакъв носител, за да мога да го опиша и да го сложа в точки, в пасажи. Някой път то не става за една проповед, някой път става за поредица от проповеди. В момента сме в началото на поредицата за силата на Святия Дух и те са поне 9 теми, които ще бъдат разделени в времето, но някой път, заради интензитета на Божието присъствие по време на неделно богослужение, някой път не го докарвам даже до проповедта. Примерно миналата неделя отворих служението и обикновено винаги започваме с 10 на 15 минути молитва. Взех микрофона и го пуснах в 11 без 10. 50 минути на хваление, на молитва и след това трябваше да продължи с други нещата. Не остана много време за Словото, но да отговоря на въпроса. Моля се за рема Слово, Бог да сложи нещо в мене и аз започвам да го изследвам в Божието Слово и да го споделя с хората в неделя. Какво ще кажеш за термина помазание върху Словото? Вярвам, но вярвам, че Бог има специално време за дадено слово. Иоанн 3,16, Бог толкова възлюби свет, че даде своя единороден син. Всички го знаеме и можем да го проповядваме винаги. Но някак си има момент, в който Бог те потиква да проповядваш за любовта на Бога и когато използваш този пасаж, има това помазание върху това слово. Има други пъти, в които Бог иска да говори за покаянието, Бог иска да говори за прошката. И ако ти използваш отново Иоанн 3,16, защото така си наумил, не вярвам, че има същото помазание, което вдъхновеното слово от Господа може да има, когато се използва в неговото време. Не ти ли омръзва да проповядваш на едни и същи хора? Не се ли чувства, както е модерно сега да казват, едно прегаряне когато сякаш тъпчеш на едно и също място? За съжаление има много хора, които прегарят. Но аз отново се връщам, извинявам се, ако по някакъв начин досаждам, но когато човек е в тази връзка с Господа, когато човек е в този момент, в който ти разпознаваш сезоните и движението на Святия Дух, тогава ти разбираш колко Бог иска да носи товара, а не ти да го носиш. Еврей казва, влезте в моята почивка. Когато ти влезеш в тази почивка и когато знаеш как да се свържеш с източника, то започва върху тебе да гори такъв неспиваш огън, нали, че ти не мога да го удържиш. Аз съм луд на тема служение. Аз влизам някой път 7, 8, 9, 10, 11 часа, а хората около мене казват, че ядем ли? Аз казвам, чакай малко, трябва да свършим това, трябва да свършим онова. Хората в офиса, които са там, казват, трябва да отидем там, трябва да отидем онова. И аз съм само, да, и сега, и сега. Аз горя за тия неща. Аз искам да виждам делото да се разраства. Искам да виждам хора, които да бъдат благословени. Искам хранителната програма да стига до повече хора. Искам Евангелието да расте. Аз не мога да спа някой път от желание да служа и да говоря на хората. Аз те поглеждам към тебе и виждам, че това е потвърждено от твоя външен вид, не от моя, разбира се. Това в кръга на шегата. Но когато говорим за Божия служител, не мога да не ти задам и този въпрос, след което ще споменем за твоята хранителна програма. Какво очаква църквата или вярващите да видят в Божия служител Филип Рашев? Защото изискванията един спрямо друг са едни,
а спрямо Божия служител са различни? Вярвам, че църквата иска да види един искрен човек, който е готов да е във връзка с Господа, но в същото време е готов да им поднесе храна, която те да приемат. Има хора, които не винаги приемат нещата, които казвам. Има хора, които не харесват нещата, които казвам. Има хора, които си тръгват от църквата заради нещата, които говоря. Но хората очакват един човек, който се е молил, който се е подготвил и който идва да им каже нещо, което ще промени техния им живот. Когато хората разпознаят това помазание, за което говорим, когато хората си тръгнат нахранени, когато след богослужение да ти казват: слушай, това никога не съм го чувал по този начин, никога не съм бил изграден по този начин. Когато идва хора, които казват: ние години не сме слушали по този начин слова, това ме зарежда лично мене. Така че хората очакват един искрен човек и лично смятам, че очакват един смирен човек. Не очакват някой, който да дойде от някъде, да кацне със самолета, да бъде оставен след хвалението и да си тръгне преди последните молитви. Очаква някой, който ще бъде там, който ще е готов да говори, но в същото време ще им каже истината. Дори те да не очакват да чуят истината, ще им го кажат, за да може техният им живот да бъде променен. Така че вярвам, и поне доколкото съм говорил с хора от нашата църква, те искат да им казвам неща, без значение дали ще им харесат или не, но в крайна сметка Божият човек да бъде съвършено приготвен за всяко добро дело. да разкажеш нещо за другата дейност, така загатна, обаче
ние искаме да чуем искрено и честно. Искрено и честно. Какво става с нахранете гладните. Едно време имаше такава световна мисия нахрани гладните. Сега ти се стараеш, аз зная, че ти се стараеш вече по-мащабно да действаш в социално-благотворителната сфера. Разкажи ни нещо. Ще го приемем с смирението ти, с скромността ти. Бъди свободен обаче да споделиш. Както казах още от началото на нашия разговор, когато прекарах това интензивно време в молитва с моя приятел, вътре в мене загоряха някои неща. Загоряха това да се помага на нуждаещи се, на сираци, на бедни, на вдовици, на чужденеца, казва Словото на Господа. И винаги, доколкото са ни били силите, аз лично с хора около мене, сме помагали на различни бедстващи места, дори с минимални средства. Но по-голямото развитие на нашата хранителна програма започна с войната в Украина. Бог ни беше подготвил в началото на тази година, защото ние всяка година като църква започваме с 21 дни на пост и на молитва. Имаш предвид тогавашната година? Тогавашната година, да. Винаги започвахме с 21 дена пост и молитва. В това време на пост и молитва Бог по някакъв начин подбуди сърцата ни да прекараме църквата, която тогава беше около 35-40 души, през курс за достигане на хора от други националности. Което за мен беше странно. Защото ти казах, защо трябва да достигаме хора от други националности? Ние нямаме чак толкова националности в България. Имаме турци, имаме роми, имаме малко от Средния изток, но чак пак толкова националности. Да не говорим, че в София специално, където е нашата църква, има доста недостигнати българи, че да трябва ние да достигаме хора от други националности. Обаче, когато говорих с хора, които също бяха в време на молитва, те казаха, пастор, усещаме, че трябва да минем по някакъв курс за достигане на хора. И аз потърсих и намерих един, който се нарича Кайрос курс. Свързах се с организаторите и курса се проведе в 2 последователни уикенда, петък, събота и неделя, петък, събота и неделя. И голяма част от църквата, може би 21 души, доколкото помня, мина през този курс, което за мен беше много очудващо, защото ти казвам, обикновено от една църква много малък процент от хората са заинтересувани да минават през курса, камо ли през 2 последователни уикенда да седат там целодневно. Само 10 дни след края на нашия курс, който завършихме, започна войната и хиляди по хиляди беженци започнаха да идват в София. Нашата църква беше готова. Започнахме да изпращаме коли, хора, да ги вземат от границата с Румъния, да ги вземат от различни места и да ги приютиме на различни места в София. Хора от църквата отвориха домовете си, отвориха апартаментите си, започнаха да седат около гарите, да чакат хората, които идват от влаковете. Такива невероятни свидетелства и истории имаме на променени животи. Сещам се за една, ако мога да разкажа. Беше 11 часа вечерта. Центъра за бежанци в София изнемогваше и започнаха да ни се обаждат на нас всеки път, като имаха нужда от помощ, от доброволци. Обадиха ни си и казаха, идват 3 сестри, а на гарата може ли някой да ги посрещне и да ги настани. Веднага ни изпратихме 3 доброволци, които да ги вземат. Те бяха 3 сестри с общо 4 деца, 7 души някъде. Нашите доброволци казаха, ние сме част от църква, така че искаме да ви закараме до места на настаняване. Те казаха, вие сте църква? Казаха, да. Нашия баща е пастор. Нашия баща е пастор и каза, на тръгване за България падна на колене и каза, да нови посрещнат християни в България. Да нови посрещнат християни в България. И казва, вие сте християни? Казва, да. Елате в... Добре шли сте на църква, когато имате възможност. Интересното е, че тези 3 дъщери на този пастор не бяха в добри взаимоотношения с Господа, въпреки че бяха с деца, не са имали водно кръщение. Следствие на разговори с нашите доброволци решиха да приемат наистина Христос, да отворят сърцето си, да вземат водно кръщение, кръстик във вода.
Аленка се казва. Започнахме да поддържаме взаимоотношения с баща и сега изпращаме необходими неща за Украйна, за да може той да си провежда богослуженията. Множество такива случки имаме на хора, които са докоснати и променени. След няколко месеца на настаняване на хора по различни места, се оказа, че тези хора имат нужда от хранителни продукти, защото те си изразходваха всички спестявания. Никой не смяташе, че тази война ще продължи толкова дълго. Ние си мислихме, че ще бъде няколко месеца. Те и самите бежанци, които идваха в София, в България, смятаха, че ще приключи след няколко месеца. Затова всичките им спестявания, които имаха, отидоха или по хотели, или по настаняване, или за ежедневни нужди. И разбира се, след няколко месеца се появи нуждата от хранителни продукти. Аз казвам, 50 човека църква, ще съберем и ще дадем на тия хора. И те дойдоха 10 души. И аз казвам, ето ви хранителни продукти. Следващата неделя дойдоха 15. Добре, ето ви хранителни продукти. Всяка неделя идваха нови и нови и нови хора. Нашите финанси страшно много паднаха в църквата. И си казвам, добре, ние, ако така идват хора, ние трябва да им благовестваме, ние трябва да им говорим. Почнахме да търсиме нови завети. Започнахме да раздаваме нови завети на хората. Те взимаха християнски книжки, започнахме да търсиме, да раздаваме. След няколко месеца вече имахме над 200 души, които идваха редовно на всяка неделя. Бог започна да отваря по чудотворен начин врати, да снабдява нашите финансови нужди, да снабдява нуждите от хранителни продукти, за да може да ги даваме на хората. Невероятно благовестие. Раздали сме всички възможни нови завети на украински език в България. До такава степен, че когато започнах да говоря с библейските дружества, те казват, няма. Даже вика, нашите резервни копия ти ги дадохме, за да можеш да ги раздаваш на хората. Наложи се Гидеон Америка да принтира цял нов бач с нови завети на украински език, които да пратят, за да може ние да раздаваме на хората, които идваха. Всяка неделя нашите зали бяха пълни с хора, които идваха от едната страна, слушаха Евангелието, получаваха хранителни продукти, нов завет, книжка и ги изпращахме навънка, защото идваха нови хора, които да отиват натам и да достигаме до толкова хора в момента. И през цялото време имаме между 800 и 1000 души, които всеки месец получават от нашите хранителни продукти, Евангелия, нови завети, книжки, какво ли не, само и само да се разпространява Евангелието за Исус. Уважаеми зрители, трябва да се молим за църквата на пълното Евангелие в София, за пастор Филип Рашев, защото те показват една безусловна любов и грижа според мекотата на сърцето. И аз вярвам, че когато слушате всички тези свидетелства, вие почвате да мислите, какво правя аз, за да мога да помогна на нуждаещите се. Както и да е, всеки да си прави своят извод, но аз ти благодаря за тези думи. А сега нека да чуем какво ще ни проповядваш. Пасажа, който седи вътре в моето сърце, се намира в Деяния на апостолите, 1 глава, 8 стих. Един стих, един пасаж, който аз съм сигурен, че всеки един от нас много пъти е чел и дори знае наизуст. Там се казва, но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели. Няма да продължавам останалата част от стиха, но всички вие знаете колко важни са тези стихове по Божието Слово. Всеки един стих, всеки един пасаж от Божието Слово, който ние прочитаме отново и отново и отново, то води със себе си нови истини и нови откровения. Аз съм сигурен, че няма нито един проповедник, който да е изчерпал всичките откровения, които Божието Слово е пълно с него. Дори и да го знаеш този стих, дори да си го чел, дори да си слушал проповеди върху него, аз съм сигурен, че колкото повече ние го четем, колкото повече ние оставаме Святия Дух да постави откровение, да постави помазание върху него, могат да дойдат нови и нови истини върху всеки един от нас. Това бяха думи на Исус Христос към своите ученици. Стойте в Иерусалим и чакайте обещанието от моя Отца. Ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. Скъпи хора,
Днес ние повече от всякога се нуждаем от силата на Святия Дух вътре в нашия живот. Ние се нуждаем от това Господ да отваря врати. Ние се нуждаем от това Той да изцелява. Ние се нуждаем от това Той да възстановява. Ние се нуждаем от това хора да бъдат привдигнати, хора да бъдат изцелявани, хора да бъдат възстановявани и най-вече вътре върху нас, всеки един от нас да има тази свръхестествена способност да убеждава хората за това, че Исус е Христос, за това, че Исус е Месията. Вижте, много от нас, много от хората в България живеем в едно време преди действието и преди изливането на Святия Дух на Петдесятница. Много от хората са преживели Исус Христос, били са с Исус Христос, някъде там били са част от църква, виждали са нещо, подобно на първите ученици, които виждаха чудесата, виждаха знаменията, виждаха действието на Господа, виждаха действието на Исус Христос и когато виждат тези чудеса се случват навсякъде около тях, те бяха в едно очакване и на мен ще ми се случи, и на мен ще ми се случи. Самия Исус Христос взе учениците, изпратики двама по двама на различни места, след това се радваха, че бесовете им се покоряват, след това се радваха, че се случваха изцеления и чудеса. И въпреки това, скъпи зрители, въпреки това, скъпи приятели, Той им каза: чакайте в Иерусалим, докато не се изпълните със сила отгоре. Днес толкова много от нас излизаме, служим на Господа, проповядваме, молим се за болни, без да сме изчакали този момент в Иерусалим, в горната стая, в който Святия Дух слизаше върху хората и беше слезнал върху толкова много от тях. Ние живеем в това преди Петдесятница време, в което имаме някакво преживяване, имаме някакви взаимоотношения, имаме някакви чудеса, имаме нещо, което се случва тук, там и си казваме: това е цялото нещо. Хора, замислете се, че въпреки, че Исус Христос беше с учениците, въпреки че ги беше събрал в една стая и там на това събрание Той каза: духна върху тях, казва Словото на Господа, и казва: приемете Святия Дух. Въпреки този момент Той отново им каза: стойте в Иерусалим, чакайте да приемете сила от небето. Много хора тръгнаха, много хора излизат и след това си казват: то няма чудеса, няма знамения, нали пише тук на болни ще възлагате ръце, те ще оздравяват, нали пише, че когато говорим на хората, те ще се обръщат. И въпреки това, днес масово виждаме хора, които проповядват, хора, които говорят и хора не се изцеляват, хора не се възстановяват, хора не приемат Исус Христос за личен Господ и Спасител. Скъпи хора, ако си дадем реална сметка, само се замисли за твоя живот няколко месеца назад, 6 месеца, една година. Аз съм сигурен, че когато погледнеш на всички уния хора, на които си говорил Евангелието, колко от тях се спасили, колко от тях са дошли в църквата, колко от тях в момента изграждаш във вяра. Просто се замисли в този момент. Много хора живеят в това време преди Петдесятница, но аз днес искам да те насърча в името на Господа. Днес искам да те насърча на основание Неговото Слово. Отиди в горната стая. Отиди в онова време, на онова място, където Исус Христос казва: чакайте и стойте в Иерусалим, докато не приемете тази сила отгоре. Много хора чуха, но не го направиха. Но тези, които го направиха, изчакаха обещанието на Отца. Днес насърчавам всеки един от вас да изчака обещанието на Отца. Днес насърчавам да отделиш време в скришната стаечка, където да се затвориш там и да кажеш: Господи, изпълни ме със силата на Святия Дух. Да кажеш: Господи, Твоето обещание не е само за първите ученици. Твоето обещание и за мен днес. Така че аз днес седя на Твоето Слово. Днес седа и чакам на Твоите обещания и казвам: изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със сила отгоре. Изпълни ме, искам да бъда истински свидетел на Евангелието. Искам да бъда този човек, който проповядва и 3000 души се спасяват. Това е мандата, който Господ е дал на църквата. 3000 души, след още малко време 5000 души. Петър беше един човек, който беше леко притеснителен на отделни моменти, но когато дойде Святия Дух, когато дойде изпълването с небето, той излезна и дързостно проповядваше Евангелието и хората, казва Словото на Господа, ужилени в сърцата, казаха какво да сторим, за да се спасим. Аз съм сигурен, че много от вас искат да видят своите близки, които все още са далече от Господа, да бъдат спасени. Сигурен съм, че много от вас искат да видят онези хора, които са далече от Исус Христос, да станат близки на Исус Христос. Отговора е в Исус Христос. Започни да чакаш, да се молиш и да изчакаш това изпълване от Святия Дух. Толкова много пъти съм разглеждал историята и съм виждал, че всеки път, когато Господ започва да се движи по нов начин в дадена нация или на дадено място, Бог започва да подбужда хора, които ревностно да го търсят и да се молят. И когато човек започне да търси Господа, когато започва да се моли, Бог неимоверно започва да идва и да отговаря с своите обещания. Вижте,
Той е толкова ясен. Той казва, ако ние, които сме зли, знаеме да даваме блага на своите деца, колко повече Господ, който е добър, ще изпрати от Святия Дух на онези, които го търсят. Днес те насърчавам да търсиш лицето на Господа. Днес те насърчавам да не се задоволяваш с от време на време чудеса, от време на време свидетелство, от време на време някой да повярва, от време на време някой да прояви интерес. Остани в Иерусалим, остани в твоята горна стая и чакай изпълването със Святия Дух, понеже Неговото Слово е истина. Бог не е човек, че да лъже. Той ясно казва, който проси, ще му се отговори. Който хлопа, ще му се отвори. Търсете и ще намерите. И той казва, че ще даде щедро от Святия Дух на всеки един, който го търси. Така че, скъпи хора, днес те насърчавам. Не живей във времето преди Петдесятница. Живей във времето, когато Бог изпълва служители със Святия Дух. Днес е време, в което да застанеш пред Господа и да кажеш, Боже, аз искам от тази сила. Аз искам от това присъствие. Аз искам от тази небесна благодат да слезне върху мене и да започна да проповядвам Словото на Господа и хора да бъдат спасени, хора да бъдат изцелени, хора да бъдат възстановени, хора да бъдат докоснати до Исус Христос. За някои ученици това бяха 10 днена, за други са 2 седмици. За мен лично беше няколко месеца, както чухте в предаването, но аз съм сигурен, че на Неговото време Бог няма да те излъже, понеже Бог не е човек, че да лъже, но ще изпрати от духа си, ще изпрати от това, което Той е обещал за тебе, за да може да дойде изцеление, да дойде възстановяване, да дойде благословение. И както казва Неговото Слово, ще бъдете свидетели за мене. Бог дава свръхестествена сила върху своя народ, за да може да бъде свидетел на хората за Исус Христос. Така че ако днес ти искаш да бъдеш свидетел, ако днес ти искаш Словото на Господа да стане реално за твоя живот, ако искаш да видиш хората около тебе, които са далече от Исус, да бъдат близки до Него, търси лицето на Господа, изчакай горната стая и изчакай благословение от Господа да дойде в твоя живот. Днес ви благославям с това пълнотата на Святия Дух да се излее силно във вашия живот, живота на всеки един от нас, така че ние да преживеем онова Петдесятници, ние да преживеем онова изпълване с Духа, където, както каза Словото ни, чашата ни да прелива. Амин. Благодаря ви за вниманието. Уважаеми зрители, след тези прекрасни думи за силата, която е на разположение на всеки, който вярва, търси Господа и вярва в благословението и стизането на Святия Дух върху неговия живот, ние продължаваме към края. И аз искам да спазим така ново появилата се традиция да се молим за нашите хора, защото нашите хора, които гледат, които се интересуват, които очакват, ние знаем, че един нахранен човек не можем да го нахраним. Но гладния можем, както и сега чуваме. Така че аз бих искал да се помолиш за тези хора, които ни гледат. Те са сега пред телевизорите и казват, дано Благовест Белев не забрави да покани своя гост да се моли за нас. Да, ние ще се молим. Няколко думи към камерата и една специална молитва. Бог може да направи несравнимо повече, отколкото ние си представяме или очакваме. И аз днес искам да се моля за всеки един човек, който днес гледа Българска християнска телевизия. Това страхотно предаване, Божият служител. И едно от нещата, които искам да вярваме заедно, е, че Бог може да разшири пределите на всеки един от вас по такъв начин, че, както казва Неговото Слово, на ум не е дохождало, ухо не е чуло, око не е виждало това, което Господ е приготвил за тия, които го любят. Нека затворим очи там пред телевизионните екрани, да наведем глава и да се молим заедно в съгласие. Отче, в името на Исус Христос, аз днес се моля за всеки един служител, за всеки един човек, за всеки един християнин, за всеки един човек, който днес е застанал пред екрана, навел е своята глава. И, Отче, ние се молим сега в името на Исус Христос, Твоето истинско присъствие, действието на Святия Дух, да слезе там, където е, пред телевизионния екран. В името на Исус Христос ние се молим, Господи, Ти да го посрещнеш и да го видиш по нов начин. Господи, молим се, изпълни го със Святия Дух. Отче, молим се в името на Исус Христос да има ново изпълнение,
изпълняване, да има ново откровение, да има нова среща. Моля се за всеки един човек, който е загубил своя огън. Някъде там го оставил. Любовта е охладняла. Както говорихме, някъде там е дошла една стагнация, едно охладняване. Отче, молим се в името на Исус Христос за разпалване. Молим се за възстановяване на вярата. Днеска се молим в името на Исус Христос по нов начин да срещнеш хората. Боже, молим се да напълниш свято горило в живота на всеки един човек, така че, Господи, той да се изправи и да каже: има Господ, на който служа. Боже, моля се да разшириш пределите на всеки един човек, така че той да се изправи и да стане истински Божий служител. Отче, молим се в името на Исус Христос за всяко едно дете на Господа, което сега седи пред този екран. Нека Твоето присъствие, нека Твоята слава, нека Твоята сила слезе, Господи, и наистина да изпълни този човек, така че чашата на всеки един човек да прелива от присъствието и помазанието на Исус Христос. Боже, моля се за възстановяване, моля се за сила, за всяка една отпаднала се, моля за привдигане, моля се, Господи, за изцеление. Ако някой има, който страда, който е болен, с някаква болка в неговото тяло, ние извикваме изцелителната сила на Господа да дойде сега в тялото ти, в името на Исус Христос. И нека, Господи, всеки един човек, който търси Твоето лице, Боже, нека види Твоето лице, нека дойде, Господи, Твоята слава, нека се появи това желание, Господи, в сърцето на всеки един човек. Така както Давид каза в отклик на Твоето слово: когато аз кажа търсете лицето ми, моето сърце каза ще търся сърцето ти. Боже, молим се в името на Исус Христос за този отклик в сърцето на всеки един християнин в нашата нация. В името на Исус да дойде възстановяване и благословение. Амин. Амин. От ваше име, уважаеми телевизионни зрители, от мое име, от името на целия екип на Българска християнска телевизия, благодаря И аз благодаря за поканата на пастор Филип Рашев и окуражете го. Кажете на Господа: има един пастор, който гледахме в поредицата Божия служител, каза се Филип, като един от първите ученици на Христос. Благослови го, Господи. Дай му необходимото. Дай му повече, отколкото мисли или иска. Нали така казва Твоите обещания. Молете се и аз съм сигурен, че един ден Господ може би да ви срещне с него. Тези, които живеят в София, как могат да намерят? Намира се в най-светлия квартал на София. Казва се Света Троица. Булевард Сливница 127. Булевард Сливница 127. Да, точно така. В квартал Света Троица. Там сме в един търговски център на втория етаж. Пише с големи букви Църква на пълното Евангелие. Добре дошли. Така. Още един път така с наслада слушам това наименование Църква на пълното Евангелие. И ако вие сте там в София и оттам ни гледате, нищо не ви коства на булевард Сливница 121. 127, извинявайте. Булевард Сливница 127, да откриете и да посетите Църквата на пълното Евангелие, за да преживеете едно последващо благословение в живота си. И така, в края на нашето предаване, което днес развълнува доста хора, със сигурност, аз бих искал да продължите да се молите и за нас, Българска християнска телевизия, защото това е поток, свързан с великото поръчение, който достига до много човешки корени, до много човешки сърца. Там, където никой не може да отиде, Бог ни позволи и ни даде привилегията да отидем чрез средството за масова информация. Така че молете се за нас, за да продължим да бъдем все по-ефикасни, все по-благословени, за да можем да даваме благословение на хората. Така че ще ви бъдем благодарни. Ние се молим за вас. Всяка сутрин се молим за нашите телевизионни зрители. Подкрепяйте ни във всяко едно направление, за да може Българска християнска телевизия да достига повече и повече места. Там, зад стените, зад панелките, зад планините, навсякъде, да влиза с силата на Евангелието и онази неизразима
и безкрайна Божия любов, от която всеки един човек, независимо в какво вярва и в какво не вярва, се нуждае. Бог да ви благослови и Бог да пази България.